Здравейте, хора! Днес ще ви говоря за моите впечатления от играта Call of Duty Advanced Warfare, която все още е най-новата от поредицата на Call of Duty. Сега, някой от вас с право може да отбележа, че това ревю е малко закъсняло, тъй като играта излезе на 4 ноември 2014 година, т.е. преди около половин година. Вината за това обаче не беше моя. Като добър фен, аз си купих играта някъде една седмица след премиерата й, но от тогава имах огромни проблеми с това да я играя, защото не искаше да се конектва към сървър. Проблемът очевидно не беше в мен, тъй като имам достатъчно добър интернет, а и конфигурацията, на която играя, е достатъчно добра. Потърсих отговори в интернет и се оказа, че много други потребители са имали същия проблем, но някакво решение така и не можах да намеря. Самият факт, че един толкова сериозен проблем остана нерешен толкова дълго време, спечели доста негативни точки за новото творение Activision. Както и да е, синглплеер кампанията не помогна нещата да се подобрят кой знае колко. Откровено казано, това е първата кампания на Call of Duty, която не ми хареса. Тя беше лишена от най-важното си качество, а именно епичността. Този път нямаме война срещу нацистите, или срещу терористите, или срещу нещо, което някога е било, е или ще бъде близко до реалността. Call of Duty поредицата не е Half-Life или Crysis. Тя е основавала винаги сценариите на своите кампании върху историческа и политическа реалистичност, въпреки че някои от тях са напълно измислени. Все пак има известна доза реализъм. В момент като днешния, когато имаме толкова много активни военни конфликти по света и когато терористични групи като Ислямска държава и Боко Харам колят и бесят, новата Call of Duty изглежда повече откъснато от действителността. Накратко, баналният и откровенно глупав сюжет на кампанията представя супер-дупер-мега корпорацията Atlas, която има собствена частна армия и изпълнява поръчки на правителствата по света, до момента, в който нейният директор решава да стане нещо като властелин, и тогава идва правителствената организация Sentinel, която единствено може да се справи с тях. Няма да ви губя времето, като продължавам да анализирам синглплеера. Както казах, това е първата Call of Duty кампания, която е разочароваща за мен. Преминаваме към мултиплеера, където се чувстваме в свои води. Геймплеер при мултиплеера се характеризира с особеностите на всяка една Call of Duty игра в последните години. В допълнение имаме и гигантски скокове. Тези скокове, както и още някакво древни промени, се дължат на така наречените екзоскелети. Това са външни механизирани броя. Те ви дават и още няколко древни предимства, като например възможността да ставате невидим за кратко време, или да имате допълнителен хелт, или пък да имате допълнителна скорост. Арсеналът на играта се състои общо дето от модерни огнестрелни оръжия, които са реални модели, като има едно-две изключения на различни плазмени пушкала и такива неща, които леко стоят не на мястото си в Call of Duty игра. Както казахме, това не е Half-Life, не е Quake, не е Crysis. Както и да е, един от въпросите, които изниква веднага в създанието ми, е как при супер-добър модерните екзокостюми и брони играчите въпреки това умират от един-два патрона, както във всяка друга игра. Като цяло обаче мултиплеерът е много добре и ми предостави много часове приятна и забавна игра. Типичният интензивен Call of Duty геймплей не се е променил, а скоковете и другите древни промени от екзоскелетите всъщност, макар от начало да ми бяха леко дразнещи, са добро попълнение в геймплея. В играта може да създавате свой войник и да кастомизирате външния му вид, като с течение на времето отключвате нови и нови предмети, с които може да подобрите визуалния тунинг на вашия герой, нещо, което няма отношение към геймплея и към представянето ѝ в самата игра. Същевременно обаче е запазена системата за класовете от предните няколко издания на Call of Duty. Тя е доста добра, защото нямате задължителни слотове, които трябва да ги запълните, например, с Primary Weapon, Secondary Weapon, граната и така нататък. Напротив, вие имате точки, които разпределяте за вашата екипировка и може да освобождавате точки, като например махнете второто оръжие или махнете гранатата, или махнете нещо друго, което по принцип не ползвате. За сметка на това може да използвате, да кажем, повече атачменти на главното си оръжие или повече пъркове от даден клас. Това е много добре според мен, защото дава възможност на играчите да направят свой клас според собствения си стил на игра, да премахнат неща, които не ползват и не им трябват, и същевременно да засилят местата, които според тях са по-важни. Като цяло съм доволен и давам положителна оценка на мултиплеера, като възнамерявам да продължа да играя играта. В добавка към това идва и страхотната графика, която този път наистина е много впечатляваща. Ако можехме да стреляме по терористи,
вместо по тези шарени палячовци, щеше да бъде по-добре, но нямаме този късмет. Няколко думи за различните модове и различните режими на игра в играта. Повечето режими за игра в мултиплеер са стандартните за Call of Duty, които познаваме, така че няма да ви губя времето да ви ги обяснявам. Съществува така наречената Combat Readiness Program. Това е мод, в който има два отбора, създадени от микс от ботове и играчи. Като не се брои резултат или нещо такова, целта ви е да направите колкото се може повече фрагове и това ви се води като собствен рекорд, който подобрявате след всяка игра. Също така има така наречения Exo Survival. Това са познатите и от други издания на Call of Duty вълни от ботове, които вие заедно с ваш кооперативен партньор трябва да ги изтрепвате и да оцелете колкото се може по-дълго време. Има и друг интересен кооперативен мод, Exo Zombies, в който вие трябва да оцелявате срещу зомбита. Логично. Но за съжаление той е част от DLC, платено, и вие няма да имате достъп до него, ако както мен имате само стандартното копие на играта. Това беше моето леко позакъсняло ревю на играта Call of Duty Advanced Warfare. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може както винаги да му дадете палец нагоре. Можете също така да се абонирате за моята Facebook страница, да ми задавате въпроси в Ask.fm и да ме гледате как играя в моя геймърски YouTube канал. А пък, ако обичате фантастиката и искате да ме подкрепите, може да си поръчате и моята книга Звездни асове. Линка за сайта е ето тук. Това беше всичко от мен за сега. Чао!